Здравей, Дениславе. Здравко. Ох, пак ли ти? Отпаднах, доволен ли си? Вече сме квит. И ти убеди Цветомир да ме изгони. Предполагам. Повтарят полуфинал на Супер региони, който реално не е полуфинал, защото има още 15 епизода след това. Има още 3 сезона след това и 8 сезона преди това. Объркващо за феновете, но от 12 сезона ние пуснахме едва 13 епизода. Трябваше да излъчите всички сезони, или най-малкото поне да довършите този, който започнахте. Рейтингите ставаха все по-ниски. Просто не си струваха усилията да правим Дискорд реалити истинско, ако никой почти не го гледа. А повярвай ми, опитахме много начини да привлечем зрители. Платихме на актьор да се преструва на Джон Креймър. Накарах приятели да косплейват анимационни герои за кросовъра с шеметна надпревара. Дори платих на участниците да се правят на малумници в онзи епизод с пицата. Нищо не сработи и те бях наел да ми се правиш на баща, ако помниш, беше голям цирк. А дори няма да говоря за епизода с Аксиния. Не знаеш колко трудно ми беше да събера всички глупаци от Дискорд на едно място. Къде ли сбъркахме? Дали не беше грешка след епизод 6 да спрем да се водим толкова много по Дискорд сезона? Не е това. Дали не е прекалената комедия, която вкарахме? Или може би факта, че половината персонажи бяха лего човечета, дракони и такива подобни глупости. Нямаше какво да направя. Половината ги беше срам да си снимат лицата и ме помолиха да бъдат героите, с които играха в сървъра. Включително верния ми помощник, който се скри зад маската на Ронин. Геранка, аз по принцип като видя храна, веднага я лапам на една хапка. Обаче теб не изядох. Не знам защо, но очевидно има нещо специално в теб. Както се помня, обичам да плюскам, но ти ме промени. Направи ме добър човек.